Започна предизборната кампания за предстоящите парламентарни избори на 4 април. 22 партии и 8 коалиции се включват в надпреварата за 45-то Народно събрание. За предстоящият вод тази година в секциите с над 300 избиратели ще може да се гласува освен с хартиени бюлетини и машинно. Заради пандемията големите предизборни събития са забранени, а партиите планират основно онлайн кампания и срещи очи в очи. От 1 март са позволени конгресно-конферентните мероприятия. Те ще могат да се провеждат при 30% заетост от капацитета на помещенията и при спазване на физическа дистанция. Концерти не са разрешени. В изборния ден хората трябва да влизат в избирателните секции с защитни маски, спазване на дистанция от 1,5 метра, редовна дезинфекция на докосваните повърхности, проветряване на помещенията на всеки час, входът на тъмната стаечка трябва да бъде в близост до стената, за да се избегне докосване на пердето. Химикалите се подреждат така, че при ползване избирателят да няма пряк контакт с членовете на избирателната комисия. След употреба химикалът се дезинфекцира. В секциите с машинно гласуване до устройството ще има поставен дезинфектант. Препоръчва се в избирателните секции, където има възможност да се осигуряват отделни коридори за влизане и излизане.